Едремит. Дано трудът на дъщеря ми да не пропадне. Боже, помогни на Зейнеп. Всичко ще е наред, не се тревожи. Зейнеп ще влезе в желания университет. Дано. Резултатите още не са обявени. Ох, не. Сърцето ми ще се пръсне. Резултати от изпита 2022. Появиха се! Отвори ги бързо! Хайде, отвори ги! Игит, защо страницата не се отваря? Отвори я пак, хайде. Татко блокира, защото всички искат да влязат. Резултатите още не са обявени. Скъпи, успокой се, спокойно. Добре, добре, спокоен съм. Ще видиш, този път ще стане. Нали, дъще? Надявам се, дано. Отвори се. Елате. Юридически факултет на университета Улус, влизам със стипендия! Слава Богу. Зейнеп, браво! Браво, Зейнеп! Скъпа. Миличката ми, ти успя. Браво, браво, браво на теб. Беше ясно къде ще те приемат с тези точки. Но, татко, Чакайте малко. Кака е приета? В университета Мол катедра кафенета. слушай, ти да мълчиш. Тихо! Игит, Како? Игит, ела тук. Мелис? Игит! Няма да плачете. Не, хайде. Добре, добре. Бях обещала на дядо Едхем, че ако момичето влезе в университета, ще играя кючек. И ще го направя. Хайде, хайде. Давай, момиче. Давай. Хайде, хайде. Хайде, Гюню. Спри, ще те заболи кръстът. Ти си луда. Ако ти кажат, че в рая има сватба, ще отидеш да танцуваш и там. Ще отида. Хайде. Хайде, де. Хайде, Зейнеп. Ти успя, мила, успя. Сигурно и татко ни вижда, нали? И се гордее с мен. Разбира се, че се гордее. Ще стана адвокат, както той искаше. Миличка. Стига. Спри. Писна ми от теб. Како? Защо не си мълчиш? Поне веднъж. Лошо ти се пише. Чули? Ела ми. Стига. Стига. Достатъчно, Мелис. Вместо да се засрамиш, ти нападаш брат си. Татко, не чули какво ми каза той? Мелис. Войчо, Бюлент, моля те, успокой се. Достатъчно, Ферайе. Стига. Вие я направихте такава. Учи в най-добрите училища на Истанбул.
Вземаше уроци от най-добрите учители. Направихме всичко, за да учи. Тя имаше само една задача – да учи, но не го направи. Срамота, Мелис. Срамота. Как може? Наистина се срамувам от теб. Много. Гордея се с теб, дъще. Без теб нямаше да успея. Добре, че те има, мамо. Стига, спрете да плачете. Достатъчно. Нищо не съм направила. 2 години не можа да кандидатстваш, докато събереш пари. Нали ти каза, че цветето разцъфва, когато му дойде времето? Така е. Дори не можа да ходиш на курсове. Не ти помогнах. Гюню, стига вече. Притесняваш момичето. Не плачи. Добре, няма да плача. Мамо, какво повече ще направиш? Ти ме отгледа сама. Бих искала и татко да ме види. Ало, Гюл? Прията съм право в Улус. А ти какво направи? Какво? Не мога да повярвам. Ще изготвя нещо. Какво ли да бъде? Не е ли време вече? За какво? Тя постоянно говори за баща си. Жал ми е за момичето. Да не е лесно сама да я изучиш в Истанбул. Защо не кажеш на баща й? Няма да мълча. Не го иска и от мен. Достатъчно. Баща й е жив. Известен адвокат е, богат е. При него работят толкова хора. Не ти ли стига тормозът? Нека той вече да помага на дъщеря си. Как ще се появя при него след толкова години? Как ще му кажа, че има дъщеря и че съм я крила толкова години? Дано не ми се налага. Забрави. Ще работя и ще я изуча. Ще се справя, както съм го правила и до сега. Татко, 3 милиона 243 хиляди 425 души са се явили на изпита. Издържалите са влезли в 86 университета. Как е в 14% според мен? Виж какво... Тихо, не дай да прекаляваш. Ще те видим и теб, и Гит. След 2 години ще те видим. Да, Мелис. Напразно ли отидоха усилията ни? Тези, които нямат и половината от това, което ти имаш, постигат толкова много. А ти? Нищо няма да кажа. Щом ви карам да се срамувате, ще се махна от тук. Мелис, не съм приключил, ела тук. Бюлент, моля те, успокой се. Престани, Ферейе. Тя е такава заради вас. Бойчо, успокой се. Не виждаш ли колко се е разстроила? И ти си свидетел на това. Пратихме я в най-добрите училища. Правим всичко, за да успее. Едно просто овчарче влиза в университета и успява, а нашата дъщеря не се справя. Не мога да повярвам. Скъпи, престани. Моля те, успокой се. Да не е настъпил края на света, като не е влязла. Тази година ще учи и ще успее. Слушай, може би тя не отговаря на твоите мечти, но все пак е единствената ти дъщеря. Всеки човек има различен капацитет. И ти го знаеш най-добре. Не успях на изпита, поне да имам успех в любовта. Дъще, как си? Добре ли си? Не съм, мамо. Никак не съм добре. Посрамих ви. Ела тук. Дъще, Мамо, правя баница с панак. Да си хапнем хубаво. ти си страхотна. В кафенето ли отиваш? Да, трябва да говоря с кака Севиляй. Нали заминавам за Истанбул?
Поздрави я от мен. Добре, мамо. Зейнеп, за до вечера ще ти направя попара. Вие сте страхотни. Аз тръгвам. Господин Халдун. Господин Халдун? Да, трябва да напусна работа. Миналата седмица казах в счетоводството. Ще може ли днес да си взема парите? У вас ли? Добре, господин Халдун. Приятен ден. Защо от тях? Какво има в офиса? Бил болен, не можел да излезе. Затова само да ми даде парите. Използва твоите пари. Защо му се молиш, когато си искаш спечеленото от теб? Ще трябва да ти плати. Не искам неприятности. Ще наемем квартира, ще имаме много разходи. Трябва да получа парите заради Зейнеп. Да, права си. Не си остави и парите на онзи мръсник. Ще дойдеш ли с мен? Разбира се. Няма да те оставя сама. Благодаря. Знаеш, че много учих, мамо. Може и да съм разместила отговорите. Татко дори не ме изслуша. Добре, како не плачи. А ти какво направи долу? Исках само да разведря обстановката. Но не се получи. Съжалявам. Мелис, татко ти иска да успееш, а не да те натъжава. Добре, но с какво заслужих това отношение? Татко се е срамувал от мен. Добре, не го превръщай в драма. Не съм ли права, батко Козей? Мелис, остави това сега. По-важно е да си извадиш поука от случилото се. Нали знаеш колко много те обичаме? Хайде, стигни се. Не плачи, ела тук. Не заслужавам това, мамо. Объркала съм се. Защо татко не ме разбира? Защо никога не ме подкрепя? Хубавицата ми, ти също не ме разбираш. Не ме разбираш. Гюнил. Добре ли си? Да, добре съм. Когато си притеснена, винаги пипаш колието си. Щом получаваш сила от подаръка на Бюлен, защо не поискаш помощ от него? Не говори повече за това. Не мога. Не е редно. И защо? Отгледала си прекрасно момиче. Почтено, честно, работливо. Аз на твое място бих се гордяла да му кажа. Извинявай, но не си права. Макар че най-голямата грешка допусна жестоката на Джие. Стига, всичко е минало вече. Не е минало. Твоята грешка е да оставиш момичето без баща. Не е ли жалко? Постоянно говори за баща си. Добре, стига да не говорим за това. Край.
За първи път се срещнахме тук, помниш ли? Разбира се. Нека това да е тайното ни място. Само ние да го знаем. Може някой ден да се оженим, да имаме дете. Нека то да знае, да е свидетел. Може да имаме няколко деца. Бюлент! Бюлент! Бюлент, тя много плаче. Иди да поговорите. Вече и казах каквото трябва. Не дей така. Нека поне да излезе. Наказана е. Няма да излиза от стаята си, докато не се вразуми. Како? Предай поздрави на батко Еге. Стига! Върви дай, хайде, отивай. Върви, върви! Ти ме изчакай тук. Ще дойда с теб. Ако ти се нахвърли. Няма да посмее в дома си. Освен това му казах каквото трябва. Чакай тук. Той е болен, звучеше зле. Значи Бог го е наказал. Болестта няма да попречи на нахалството му. Забрави ли как те беше притиснал по-рано в стаята си? Добре, стига, не се показвай, хайде. Спри вече, поне днес не работи. Не, како, ще ми липсва това място. Нека се насладя на последния ден. Как ще намеря момиче като теб? Ще намериш, не се тревожи. Изненада! Дойдохме да ти изпратим Зейнеп. Поздравления! Заповядайте насам. Колко хубава изненада. Невероятно. Всичко това за мен ли е? За едно на пето място в Турция. Кака се виляе го поръча. Толкова е хубаво. Постигнала си голям успех. Зейнеп, това е нашият подарък. Моля ви, нямаше нужда. Заслужаваш го. Хайде, отвори го. Прекрасна е. Пожелаваме ти винаги да вземаш справедливи решения. Страхотни сте. Тази статуетка ще бъде винаги пред мен. Никога няма да ви забравя. Готово. Записах си всичко. Ще го уредя, щом отида в офиса. Чудесно, Козей. Ти вършиш цялата работа в офиса. За мен е удоволствие. Добре, че е Козей. Видя се, че нашите няма да станат юристи. Не говори така, татко. Още е рано. Може пък аз да стана юрист. Дай Боже. И аз ще дойда в офиса. Добре, аз тръгвам. Ще се видим там. Добре, лека работа. Къде е Мелис? Какво ще й кажеш? Ще й напомня, че е наказана. Аз ще й кажа, татко, ти върви. Мелис ще слезе долу. Мелис? Мелис? Какво има? Кака излезе. Какво става, Игит? Госпожо Гюню, мога да видя красивото ти лице само когато имаш да получаваш пари. Как си?
Казахте, че сте болен, но сте напълно здрав. Ще си тръгвам. Не дай. Болен съм. От мъка по теб, Джуниор. Пусни ме. Дойдох да си получа парите. Вие нищо не разбирате. Слушай, разбирам те, но ти не ме разбираш. Влюбен съм в теб, не разбираш ли? Влюбен! Кажи ми да, ще ти осигуря хубав живот. Бъди моя султанка, чу ли? Бъди господарка на дома ми. Спаси се. Що за човек си? Ти си женен. Кажи да и ще се разведа веднага. Спаси живота на дъщеря си, чу ли? Спаси го. Само не споменавай дъщеря ми. Не ти искам парите. Махни се. Пусни ме. Какво говориш? Няма да намериш съпруг като мен. Влюбен съм в теб. Какво направи? Ще унищожа и теб, и дъщеря ти. Казах ти да не говориш за дъщеря ми. Ще те убия. Ще съсипя живота ти. Ще съжаляваш. Махни се. Забави се за малко да се обадя в полицията. В никакъв случай да вървим. Какво стана? Какво ти е? А тази кръв? Убих го. Станах убийца. Убих го. С мама ще заминем за Истанбул. Не мога без нея. Иска ми се и мама да дойде с мен. Знаеш, че не се живее лесно в Истанбул. Ще работим и ще се справим. Щом тя е до мен, не ме е страх от нищо. Мама винаги е намирала решение. И двете ще работим. Дай Боже. Приятели, гледайте насам. Прекрасно. Веднага ще изпратя. Еге? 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 Ела тук. Какво правиш? Чакаме те. Кюфтетата са готови. Ела тук, братко. Оставете ме, Намира. Забавлявайте се. Слушай, може някоя от тези момичета да е любовта на живота ти? Не. Откъде знаеш, без да си опитал? Ако любовта се откриваше така, ти нямаше да продължаваш да търсиш. Хайде, защо се бавите? Ако не дойдете след малко, ще ни отвлекат. Хайде, момичетата те викат, отивай. Тази коя е? Здравей. Привет. Hello. Как си? Добре. Само, че тук има кошче за буклук. Там си хвърляйте отпадъците. Еге? Сега ще изгоним момичетата. Арда, пак си събрал момичетата. О, госпожица Мелис, виждам, че сте във форма. Лицето ви сияе. И без това съм ядосана. По-добре се разкарай. Щом ти си тук, до 2 минути ще си тръгнем. Излъчваш отрицателна енергия. Ще се махнеш ли? Как си? Стига вече, свали престилката. Но Никакво но. Вече си уволнена.
А това е твоето обезщетение. Како много е? Не, дори е малко. Заслужи си го. Ако закъсаш в Истанбул, ще ми се обадиш, чули? Разбира се, че ще ти се обадя. На кого други го? До вечера организираме парти за теб. Не закъснявай, чули? Добре, како? За мен ли са? За теб са. Толкова са красиви. Бели маргаритки. Символизират невинност и безкрайна обич. Значи съм избрал правилните цветя. Гюнюл, какво стана? Моля те, кажи ми. Убих го. Добре, успокой се. Кажи ми какво стана. Нахвърли ми се. Те заплаши ме с дъщеря ми. И аз го намушках с ножицата. Не знам как можех да го направя. Сега какво ще кажа на Зейнеп? Какво ще правя? Съсипах всичко. Сигурна ли си, че е мъртъв? Имаше кръв. Лежеше неподвижно. Ще отида да се предам. Не, ти не си виновна. Той е виновен. Аз ще свидетелствам за теб. Какво ще кажа на Зейнеп? Тя положи толкова усилия. Не, тя не трябва да знае. Чуваш ли? Не мога да я въвлека в това. Бойчо? Добре ли си? Да, добре съм. Кой донесе тези цветя? Нали помогнах на едно момиче? Сирма. Да, Сирма. Тя ги е изпратила. Влязла е по университета с висок успех. Всички са прияти с изключение на Мелис. Сирма се изучи с големи трудности. Човек израства, когато преодолява трудности, нали знаеш? Затова, когато срещне препятствия, той се бори да ги преодолее. До сега Мелис не е срещала никакви трудности или препятствия. Значи казваш, че е заради нас. Не казвам това. Просто трябва да й дадеш малко време. Позволи й да преследва мечтите си. Може би нейните мечти не съвпадат с твоите. Прав си. Благодаря ти, Козей. Заседанието почва. Ще говорим после. Добре, успех. До скоро. Вкъщи всички ми се карат. И най-вече татко. Била съм го посрамила. Ясно беше, че ще стане така. И изобщо не учи. Какво очакваше? Братле, изобщо не дойде при нас. Момичетата се обидиха. По-скоро ти си обиден. Тръгнаха си, защото Евгений им обърна внимание. Няма да спра с опитите, нали знаеш, Мелис? Ще намеря подходящото момиче за Еге. Освен това, тази година в университета ще дойдат нови момичета. Виж, споделила е снимка. Петата по успех идва при нас. Сигурно е зубрачка. Дебела и с очила. Така ли? Братовчете, виж колко е красива. Охър, да. Разкарай се. Трябва да си поговорим. Никога не спирай да преследваш мечтите си. Ще стана адвокат.
Този часовник беше на баща ти. Той казваше, че най-ценното нещо в живота е времето. Всичко може да се върне, но не и времето. Никога не го забрави. Когато се измориш, когато ти омръзне и искаш да се откажеш, погледни този часовник. Няма да си губя времето, мамо. Ще бъда като татко, обещавам ти. Спазих си обещанието, татко. Жалко, че не си до мен. И да бях влязла, какво щеше да стане? Щях да съм нещастна. Не искам да уча право. А какво искаш, Мелис? Мода. Ще стана дизайнер. Добре. А кандидатства ли в Еселф? Мислила ли си да участваш в програмата им за мода и изкуство? За какво говориш, Шеге? За какво ли? Ти нямаш представа за най-добрите училища за мода. Как ще станеш дизайнер, Мелис? Не знам. Знаеш ли, ти си най-голямата късметлийка на света. Баща ти е Чичо Билент. Той прави всичко за теб. Какво повече искаш? И без това всички ме критикуват. Дори ти започна да ми даваш акъл. Добре, добре, ела тук. Казвам ти да се стегнеш. Реши какво искаш. Говори с баща си. Намери си някаква цел. Ела да хапнем. Зейнеп си е дошла. Разсейвай я. Добре, ти се оправи и побързай. Зейно, какво правиш? Нищо. А твоите приятели ли са? Всички са прияти някъде. Чудесно. А вие къде бяхте? Къде е мама? Влезе в тоалетната. Боже, какво направих? Какво направих? Зейнеп ще остане без майка. Боже, какво направих? Какво направих? Какво направих? Какво направих? Какво направих? Какво направих? Какво? О, браво, сине. Добре дошъл, татко. Добре заварил. Здравей, скъпи. Привет, скъпа. Да ти е сладко. Благодаря. Да направим ли един матч, татко? Добре. Съгласен. Ела, Хайде, сине, победи баща си. за теб, мамо. Хайде. Еха, сега ще те победя. Подай да видим. Може би не съм съвсем във форма. Хайде. До вечера кака се виля организира парти в нашето кафене. Но може и да не отида, вие сте се подготвили. Не е удобно. Не говори така. Кой знае кога пак ще се видиш с приятелите си. Успехът е твой. Трябва да отидеш. Пък и ние нищо не сме сготвили. Извикаха ни на работа, нали? Ами да. Тогава елате и вие. Не, мила. Много съм изморена. Ти иди и се забавлявай. Заслужаваш най-хубавите неща. Детето ми. Мамо, тогава ще отида да си изгладя роклята.
Геонил, какво ще правим? Не знам. Добре, батко Козей, добре, идвам. Тръгвам си. До скоро. До скоро. Братле, да знаеш, че момичето е влюбено в теб. Не говори глупости. Стига си го повтарял. Смели сме приятели от деца. Братле, може би за теб е така, окей, но не и за нея. Пък и защо не? Хубаво момиче, има чувство за хумор. Казвам ти, че ми е приятелка. Приятелка. Тогава ми кажи какво искаш, за да ти търся съответното момиче. Не ми търси момиче, моля те. Просто разсъждавам, чули? Какво може да искаш? Красива, поддържана, каква готина... Какво? Някоя, с която мога да помълча. Чакай малко. Да мълчиш? Ти не ги разбираш тези работи. Затова да не обсъждаме повече тази тема. Спри да водиш момичета тук. Окей, сега разбрах. За това всички те преследват, нали? Ти бягаш, а те да гонят. Такова момиче няма сред тези тук, да сме наясно. Знаеш ли какви са тези? Ако кажеш нещо, няма да спрат, ще бъбрят нон-стоп. Затова не търся сред тях. Геонил, сигурна ли си? Ами ако тя разбере. Нямам друг избор. Зейнеп трябва да излезе от къщи преди да са дошли полицаите. Боже, много си красива. Тръгвай. Ще помогнеш на госпожа Севилей. Не искам да оставаш сама вкъщи. А, не. Искам да си почина. Върви, мила. Какво? Ти си студентка, вече не си дете. Не мисли постоянно за мен. Нека и аз да си гледам живота, нали? Мамо, никога не си говорила така. Ставам майка на адвокат. Остави ме и аз да се променя. Ела тук. Хайде, тръгвай. И не се тревожи за мен. Полицията. Полицията ли? Какво ни засяга? Патрулират. Хайде, тръгвай, да не закъснееш. Не можахме да говорим в колата. Трябва да ти кажа някои неща. Слушам те, батко Козей. Дрехите, чантите и социалните медии са до едно време. Тези маркови чанти не те правят, Мелис. Това, което те прави теб, е твоята позиция към живота, твоите цели, твоите стремежи. Чуваш ли ме? Време е да вземеш решение. Виж, времето лети. Какво има? Един
Нокът ми се е щупил. Аз какво ти говоря, Мелис? Но току-що ми ги направиха. Сине, хайде, вкарай кош. Така ли? Мен кой ще ме подкрепи? Публиката ме подкрепя, татко. Гледай ти. Не може така. Аз те подкрепям, татенце. Вкарай една тройка. Тогава този код ще бъде за хубавата ми дъщеря. Скъпото ми татенце. Браво, Войчо! Добре дошъл, Козей. Добре заварил, Войно. Така матчът свърши до тук. Стига, татко. Не можеш лесно да ме победиш. Нека батко ти Козей да играе с теб. Смяна на играчите. Стига де. Подай, шампионе. Как ли пък не? Подай, сега ще те победя. Ето. Татко, извинявай. Няма проблем, дъще. Това е за теб. За мен ли? Какво е, татенце? Не е важен часовникът. Важно е времето, което отмерва. Носи този часовник, за да ти го напомня. Ако си нещастна в живота, помни, че времето е единственото нещо, което не се връща. Благодаря, татко. Това таблет ли е? Тефтер. Искам в него да записваш мечтите си и какво очакваш от живота. Когато ги пишеш за мен, може би и ти ще откриеш пътя си. Благодаря, татко. Все още ли те е срам от мен? Няма такова нещо. Казах го, защото се ядосах. Забрави го. Добре. Ти си моята единствена и най-красива дъщеря. Хубавицата ми. Едремит. Цветна градина. Искам да се обадя по телефона. Искам да се обадя по телефона. Стига вече. Достатъчно си работил. Благодаря ти. За какво? Защото прости на Мелиси се опита да я разбереш.
Искам тя да е добре. Искам всички да сме добре. Знам. Бюлент, нека не позволяваме да се случи нещо лошо на дома и на семейството ни. Съгласен ли си? Разбира се. Мамо? Мамо? Имате право само на едно обаждане. Добре, благодаря. Ало? Ало? Кой се обажда? Ало? Бюлент, аз съм Гюнюл. Гюнил? Бюлент, Не можеш да ми се обадиш. След 20 години и то посред нощ, сякаш нищо не е станало. Затварям. важно е. Моля те, не затваряй. Не звъня за себе си. А за дъщеря ти. Какво? Дъщеря ми? Да. Обаждам ти се заради дъщеря ни. Тя има нужда от теб, Бюлент. Не искам нищо за себе си. Само се погрижи за дъщеря ни. Ha ha ha!